Здравейте хора! Здрасти! Как си? Здравейте хора! Това е играта, една много известна игра, която се казва АА, но аз се подготвях за сега и реших да почна да правя клипове на нея, така че трябва да гледаме да я превъртим, така че нека да започваме. Така... И последното хора. Юпи, минахме ниво. Първите нива са лесни. Да, и второ ниво минахме без проблем. Той беше гадно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Юпи! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. За малко седна хора, за малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скоро смятам да приключвам клипа, макар че аз играя твърде бързо. Тук нивата стават по-трудни. Аз ти казвам. Извинете за интрото, което е малко гадно, но само така успях да го разположа, тъй като таблета ми не е геймърски, но все пак има доста издържливо от мамата. Мисля, аз съм изтеглил няколко тежки игри, които преди играх, но вече не. И сега да видим какво ще стане. Без да искам едното да пропуснах, така. Останаха две. И да ви кажа, да, може да има информационни клипове, в смисъл на какво ще качваме такива неща, както някои влогъри правят, или геймери. В смисъл, ние отдеве докато играхме с няколко ютубъри на една игра, която се казва истина или лъжа. И на тази игра, или пък на тази игра участвахме с двама ютубъри, обаче един не качва клипове. Един се казва FamHawake HD, но сега отново реши да си смени името. И този път е още по-странно името му. В момента се сетя как беше. Бизон? Да, Бизон беше. Хора, той е странен човек. Последното. Да, минахме. Ще стигам до 15-то ниво и смятам да приключвам клипа, защото не съм много добър. Така. 3, 2, да кажа 1, 2, 3, гледай сега как се прави. Ау! Извинете, тези реклами не ми се дава пари да ги махам. Само да кажа, клипове ще има само през събота и неделя и през лятната ваканция. Тогава всеки ден ще има клипове и то много клипове. Но за сметка на това, вместо да има страшно много клипове, вместо да има клипове от понеделник до петък, ще има страшно много клипове от събота до неделя. За мен това няма изобщо проблем, тъй като аз спявам да си науча уроци, да си напиша домашните и такива глупости. Или пък зависи само понякога коя смяна съм. Например, в края на този месец аз ще бъда много затруднен, защото сменяме смени. И следобед съм на занималния, тъй като аз ходя на занималния. Изобщо не изглежда странно, макар че съм 6-ти клас. Така. И ако искате, може да разкажа малко за себе си. Аз съм Давко Благоев, т.е. казано накратко Трендафио. Галено ми е Давко. От Пловдив съм, на 13 години, навърших ги скоро. И съм от Пловдив, както казах вече. Не съм много добър ученик, четвърти изкарвам. Повечето ми приятели, които правят клипове в YouTube, например както FamHawake HD, т.е. Бизона, той сега има матурит, защото е 4-ти клас. Изобщо не изглежда странно човек да има повече абонати. Един малък човек да има
повече абонати от по-голям. От това си без чиста случайност. И ето тук, както гледате, има две празни. Ето тук. Стана едното, което ще го забием. Да. И минахме 7 ниво. Тъй като тук много загубих, ще играем до такова. Ще играем до само 10 ниво. Така, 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 така. И в буквален смисъл, ако ще се вярвайте, това като го гледам как ще върти ми се вие свят. И е много гадно. И ако чувате в момента отново някакви звуци, пак гледам телевизия. Преди малко обработих 2 клипа. Допреди малко си правих интрото. Не знаех как да го направи, затова реших да направя няколко снимки, да ги смеся в една песен и всичко стана. Бе казано общо 1 час усилие и накрая за 2 минути работа. И да, ако чуете тези гласове пак, които казах, са от Disney Channel. И такова. Ало, може ли да... Извинете отново за тези реклами, като казах, не искам да си давам от парите. И така, Ами, ако това ниво спре да го минат 2 минути, ще има такова. Ще бъде само до такова, до това ниво. Беше казано. И да, ако се чудите, опитах се скоро смятам да кача нов клип на Case Opening. И да знаете, опитах се да направя едно такова. Един джакпот, който събрах различни няколко оръжия, още в първия епизод. Аз смятах още тогава да го направя, обаче без да искам спрях клипа. И всичко стана грешно. И затова реших просто да го качвам без да обработвам, без нищо. И така казано, кажу. И затова вместо да почвам клипа наново, реших да направя нов. Обаче този нов клип беше с участието на двама ютубъри, Family и Boss Street Games. Клипа няма да го кача, защото той стана такова. Много отвратително стана. Такова, имаше обиди покрай мене. За мене да обърках се. Но няма проблем. За мен все пак често се чуват тези обиди. Аз съм свикнал. И да, за това няма да го качвам клипа. И само да кажа, добре, че обидите също не се чуват, обаче в смисъл не искам. И от тези две видеа, тъй като творихме 2 джакпота, двата ги спечелихме, спечелихме солиден брой оръжия. Сега имаме някъде към 100 айтема. И няма да качвам видеото. Направо след малко ще ходя да ям, тъй като сега е вечер. 9 часа, сега ще ви кажа колко минути. 9 часа и 2 минути. Така. 8 минути и 33 секунди. Да, хора, това ще, докато не го мина, няма да се спра. И двата, както казах, джакпота ги спечелихме. И имам доста оръжия. И сега гледаме Джеси. Един епизод, когато Джеси ще ходи в Африка, обаче няма всъщност да ходи. Гледал съм го много пъти. И всеки момент трябва да очаквам да ми звънат по телефона, да отивам в кухнята да ям. Тъй като в момента съм на гости в баба ми. И тя вместо да вика да ми казва да хода, тя просто ми се обажда по телефона. И така, се обажда ми по телефона, аз отивам, вдига ми, питам я какво иска, тя ми вдига, такова, казва ми да идем да ям, аз отивам да ям, връщам се, правя каквото искам и това е. Главно си седа в стаята, където спят баба и дядо, обаче когато дядо го няма, тъй като ходи на работа и ходи на село, си стоя в тяхната стая и той честно казвам, баба се стои само в кухнята
Аз трябва да събудя нещо като мое, когато съм вкъщи. И това е 8 ниво е много трудно. И ако се чудите, ние няма да снимам на компютъра, защото едно, че гласът ми няма да се чува. Второ, че ще ми лагва сигурно. И трето, че ако трябва да правя клипове, няма да говоря. Защото микрофона ми е бъгнат. Все пак компютъра ми, то не е компютър, то ми е лаптоп, който е горе-долу вече, сега сме 2016, 4 години вече го имам. 2 пъти или 3 пъти сме го преинсталирали и в момента таблета ми се зарежда, тъй като бях излезнал навънка с него да заснемам две видеа с Митко Добрев, т.е. Famo Lake, такова, и Boss Street. Заснехме клипа, аз вече съм го качил, вие трябва да го видите. И да, трябва да го видите, харесайте го, коментирайте го. И ако искате, това вече си е ваша воля, т.е. и да коментирате и да харесате видеото, пак е ваша воля. Да такова, да се сабскрайбнете и да видим някой май качи клипче. Да видим само кой е. Ало, може ли да поръчам такси? Колата да е... Извинете за тази глупава реклама. Добре, още се снима. И да, хора, това, ако го сгреша този път, ще хвърля от терасата. Шегувам се, няма. Аз да не съм мут. Само за едно глупаво ниво да се хвърля. Не, хора, аз ви казвам, тъй като не мога да си пусна камерата, защото не знам как. Просто си представям как ще се гръмна. Така. След малко, когато отида да ям, смятам да се върна и да заснема видео на такова. На Dark 69. Тъй като смятам да превъртя в YouTube. И да го обработя, в смисъл да му добавя интрото. И да. Гръмнах се с ръката си, тъй като съм идиот. Не, това е последното. Няма. Ако не, спирам клипа и изтривам играта. И изтривам клипа. Чувам си, няма. Ако сега не го мина, просто ще го оставя за другия път. Ето тук между 11 трябва да сложи едно, а така, честито. Така, 9. 8. 7. 6. 5. Опа, извинете. 5. 4. Аз ви мисля свят. 4. 3. 2. Едно, само едно. Да! И това ще бъде от клипа. И чао! До скоро! Ще ми липсвате, защото имам доста време, а пък не мога да снимам. Мисля, мога да снимам, обаче просто не знам какво. Идва ми отвътре да снимам, обаче не мога. И това ще бъде от мен. Довиждане.